И сега моля за вашето внимание. Съгласно закона, обичая, от името на кмета на община Перник, господин Станислав Владимиров, както и от мое име, като длъжност полицейен представляващ, обявявам гражданския брак между Даниел Бориславов Борисов и Росица Златкова Георгиева, точно в този момент, точно тук пред всички вас и нас, току-що са сключен. Нека да поздравим най-новото, най-влюбеното семейство на община Перник, семейство Борисови, и да му пожелаем дълъг и щастлив семейен живот. Скъпи младоженци, от древни времена има една притчата за пръстена. Пръстенът е символ на съпружеска любов и вярност. Неговата линия няма край. Нека бъде безкрайна и вашата любов един към друг. Моля, оставете пръстена на вашата любима. Моля, оставете пръстена на вашия любим. Венчавам ви, за да създадете здраво и хубаво семейство. Венчавам ви да продължите пътя си заедно напред като достойни граждани на Република България. Ценете, пазете, почитайте, обичайте и предавайте българските традиции, обичаи на следващите поколения, да имате какво да ви предавате. На вашите деца. А сега, скъпо семейство Борисови, ще попиете по глътка вино. И нека тя грее и топли сърцата ви до най-дълбоки старини. Чашка розовата е моя. Нищо. Да, розовите са. Няма значение. Ще отпиете по глътка вино и нека тя грее и топли сърцата ви до най-дълбоки старини. В живота ви ще има поводи за още на здравици, но тази, аз като длъжностно лице смятам и съм убедена, че ще запомня за цял живот на здраве, човек с който може до дъно.